Went from Mr. 305, Dade County, to Mr. Worldwide, all around the world. Now, we're international, so international, international, so international. Put it down like New York City. I never sleep. Wild like Los Angeles. A fantasy. Hot love in Miami. I feel the need. Oh, it's international. International. It's international. I don't play football, but I've touched down pretty much all around the world, all around the world. I don't play baseball, but I've hit a home run all around the world, all around the world. I've been to countries and cities I can't pronounce. Здравейте, V-Box, аз съм Крис Ионова, с мен е Evil Eagle. Здрасти, V-Box. И сега аз снимам клип на Call of Duty. И ще продължавам мисията, няма да почвам нова игра, защото ме мързи. Call of Duty съм си изтеглил преди 1-2 дена. Почти никога друг път не съм играл, само в компютърен клуб. Evil Eagle не знам сега какво ще прави. Аз игра на Майнкрафт. Разгледам някакви неща по новия ми свят, който съм си го изтеглил. Айде бе! Опа. О, тук е си инверт. Забравя съм да игра. Не, че съм можа! Биха ли те? Още съм на първата мисия. Евил, ти ще гледаш клипа после, нали? А, да. Но ясно, че ще му дам едно да. Това си де. Мали! Защо падам точно тях, бе? Бягай! Бягай! Не искам пак да му убиете. Типа под мене, батко, ме стрелят, аз не ги стрелям тях. А, сега не. Опич. Ау, ау! Майка ти, така ли си минава като мене? Не! Какво става по-сега? Пак умрях. Ще ви убива, нещастници! Мене ли? Ай, ти ли бе? И ти ли бе? Изкарчих цял планител за да убия трима, батко. Пау! Яж граната! Аз, батко, с моите гранати ги избих половината. Пак ще му убия тук. Не бива така! Умря. Бягай! О, си взял моето любимо оръжие. На местото на пушката. Аз не мога да играя на Call of Duty, да не кажете, че съм някакъв слабак. И отвориме ми се вратата.
След малко идвам тук, ще я видим. Отвори се! Ти винаги, ако започна някой право, ще ми надбягаш на нея, ама нещо този път. Целиха ме от 5 фронта. Ау! Сам ви бах. Майката. Ойде, удимих всичко. Ау! Мале, как удимих. Оле! Аре, мри бе! Аре, мри бе! Мри бе! Така, браво те, умря. Игъл, кажи нещо бе. Какво? Сега стеглим още мапа, не търси. Това да не мисли. Ти спря ли го? Това от тебе ли беше? Да. Аз мислех, че нещо от играта извикаха. Това беше. Але беше така беше. Не искам да... Не сте го тъп скайблок. Граната има бе! Ух! Не метай граната. Криси, ти как се казваше това, къде ти влаква? Optifine. Опата и фине. И дай ми на оръжие, батко. Още ли искате? Вие май нещо още искате, а? И ти нещо искаш много. Така се прави са. Ау! Моя видео тук. Nein.
сте, бе? Бе, зад мене ли, бе, глупак? Какво става, бе? Дразна се тук на едни креми цели отдалече и най-сетне го убих. Моли се мода да ми стане. Кой мод си изтегли? Optifine, само че трябва да затворя Майнкрафт. Чува се телевизор. Не, това е от спам. Па! Значи сега да разгледам. Да пак окана си мадрината. Така, той е бил направен от место, което аз стрелнах. Ай, пази се. Какво му е трудно да направиш те? О! О, гъчо. Стана ли ти? Да, настроих едно на така лажва. Значи, на как да го направя. Когато му ближа. Айде, много. Танка ми идва! Тук се давнах на едно място. Не мога да играя, батко! Ще убия, бе! Танк нещастен! Ти метам картофи, казвам ти. Махнах небето. Мога да видя откъде на цялата. Много леко. Махам. Ай, стига бегал, бе, танко! Да ти светна. То танк вече ме дразни. Стой на едно место, ей! Леле, кажете ми как да не се ядосваш? Заложих експлозива. Сега гледайте само на слава. Айде да гърми танка и да спирам. Хо-хо! Аре, обжектив. Добре, това беше всичко за нас с Evil Eagle. Дано ви хареса клипа, давайте палци. И чао! Чао.